Здравейте, уважаеми зрители! Радвам се, че отново сте пред малкият екран. А това е добър знак, което означава, че вие харесвате предаването Песни за душата и песните от жанра на старите градски. Нашата задача днес е не само да не скучаете, но и да се забавлявате. Правили сме го не веднъж и не два пъти, а стотици пъти. Това е 748-ят брой. И тази цифра сама по себе си доказва незатихващият интерес към песните от този жанр. Радвам се, че отделяте следващият половин час за изпълнителите, които сме включили в днешното издание на предаването «Песни за душата». Кои ще бъдат песните и изпълнителите, вижте сега в краткото видео, което ви представям. Синьото е лече. Тази любима песен ще стартираме днес. Изпълнението е на вокална група за стари градски популярни и шлагерни песни за България Оренда, град Етрополе. След нея ще чуем и вокална група Водолей към Народно читалище Развитие 1882, град Симеоновград. Избраните заглавия са Горбетчия и Помниш ли, любима моя? За днес имаме план да ви поздравим и с вечната «Реших да се оженя». Пее групата за стари градски песни «Китарен звън» към Народно читалище Димитър Данаилов, 2013, град Чирпан. В това издание на «Песни за душата» място ще намери и състав «Романтика» към клуб на пенсионера град Бяла. Ще слушаме «Бяла гълъбица» и «Стих на времето». Накрая ще приключи всичко с насън, само насън. Изпълнението е на състав за стари градски песни «Старата липа» към Народно читалище «Просвета 1914», град Малко Търново. Първата песен, която избрахме за днес, е от репертуара на вокална група «Оренда» от град Етрополе. Непременно чуйте този състав, дами и господа. Ти пъдалете,
моля и с надежда ясна. Ще и кажа като болен, като нея гласна. Тя ще види моята свисна, обичи от лъка. Ще премине тая лична, 3-годишна. Продължаваме с още хубави песни. След създаденото при повдигнато настроение от изпълнението на група Оренда от град Етрополе, продължаваме сега с две песни в изпълнение на група Водолей от Симеоновград. Те са златен медалист от участието им в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Thank you.
Впечатляващо, нали? Убедена съм, дами и господа, че тези песни ви допаднаха, затова сега продължаваме напред към следващото изпълнение. Доверявам се на класиката в жанра. Реших да се оженя. Ще я чуем в изпълнение на групата за стари градски песни Китарен звън с художествен ръководител Мария Гаджова и музикален ръководител Юсеин Смаилов. Следват песните «Бяла гълъбица» и «Стих на времето». Тях избрахме от репертуара на група «Романтика» от Бяла с ръководител Михаил Михайлов. Тези песни състават представи на сцена «Арена театър» «Свети Влас» по време на Световния чемпионат по фолклор през 2015-та. Сам не сънища за нас.
песни, вспомни за младость.
предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Приключваме за днес, дами и господа, с една прекрасна песен «На сън, само на сън» в изпълнение на групата за стари градски песни «Старата липа» от Малко Търново. Чуйте тази песен, а с вас, дами и господа, отново ще се видим само след 7 дни. Довиждане до тогава!